ще правим комплекса с вас, който аз измислих. Започваме. Първо упражнение. Главата напред, назад. 10 пъти. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Настраним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За ръце. Армината. Започваме. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Започваме за кръста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега за колената. Съставяме. Готов. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Сега ще правим почти същото упражнение. Обаче без да сядаме на краката. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Започваме. Правиме котешко гърче. С гърбът. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега с краката. Свиваме и опъваме, докъдето може. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега с другия крак. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Краката докъдето можете и се накланяте първо към другия, после към единия. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега задържаме до 5 на лакти. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Сега колелото ще правим по гръб. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сега хващаме се за глезените и се повдигаме, гърбът вдигаме и дупето. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
test. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим и другия път.